Каракачанското куче е запазено благодарение на активното му използване и развъждане от редица потомствени животновъди, основно в планинските райони на страната, чието основен поминък е овцевъдството. Дойчо Димов е професор в катедра животновъдни науки на Аграрния университет в Пловдив. Преподава дисциплините козевъдство и овцевъдство и разказва малко повече за породата каракачанско куче. Каракачанското куче се причислява към групата породи кучета пазачи. Това куче има дългогодишна история по нашите земи. Тя е описвана многократно от различни автори, но във връзка с традиционната технология на отглеждане на овцете и козите, знаете, че една част от стадата се отглеждат в планински и полупланински райони, където са застрашени от нападения от хищници, и в това отношение каракачанското куче има много важна роля за опазване на стадата от хищници. Но през последните години опасността от хищници е едно на ръка, как се казва, но трябва да ви кажа, че в областта на овцевъдството има множество кражби от хищници на два крака. Стадата са обект на кражба от страна на така недобросъвестни хора, меко казано. И в това отношение каракачанското куче е добър пазач и спрямо крадци, които се опитват да се присвояват животни по неправомерен начин. Отделно кучето е привързано и към стопанина си, и към овцете. И тези качества са известни. Но аз искам да подчертая нещо друго, свързано с развъдната организация. Значи, следя ежегодно проявите на тази асоциация, особено на тази изложба, където се показват кучета и се тестват техните работни качества. Развъдната работа се води на много високо равнище, задълбочено. Има главен асистент Вучков, има редица проучвания върху тази порода и това издига на по-високо ниво развъдната дейност с тази порода. Имам поглед върху неговата работа и смятам, че в негово лице и в лицето на Международната асоциация за каракачанското куче имаме, така да се каже, един образец за развъдна дейност с конкретен генетичен ресурс, а именно каракачанското куче. В Родопите обаче се наблюдава една тревожна тенденция – епидемия от отровени животни след залагането на примамки за унищожаване на вреден дивеч. Най-потърпевши са животновъдите и техните каракачански кучета. Любителите на древната българска порода подчертават, че поставянето на отровни примамки е забранено от закона и се счита за криминално деяние, но въпреки това продължава да бъде широко разпространена практика. Останало без кучета, пазачи, стадото вече е практически беззащитно при атака от хищници. Проблема е, че напоследък зачестиха отравянията на кучета, които се използват за охрана на стада. Отравяния от недобросъвестни хора, всъщност не знам дали точната дума е хора, защото се разхвърлят безразборно отровни примамки в околната среда с цел да се отровят вълци и чакали, които нанасят щети на селскостопанските животни. Обаче тези хора, които така недобросъвестно го извършват това деяние, не си дават сметка, че първо нарушават биоразнообразието в района, защото от тези примамки може да яде абсолютно всичко, и птици, и други бозайници и така нататък. Другия проблем е отровените кучета, работни кучета, които нямат цена. Тук ще питате, ще имате фермери, ще ги питате, ще ви кажат, че работното си куче те не го заменят за нищо. То няма цена, то не се продава. На него те дължат оцеляването си в естествената среда, с схватката с хищника. Вълка и мечката, каквото може да нанесе като поразия, като щета върху стадата селскостопански животни, единствената опора на фермерите са техните кучета. И когато биват отровени, те остават практически без защита.
Работните кучета в Международната асоциация Каракачанско куче са много. Членове са фермери, които отглеждат стадата си в Пирин, Родопите и Рила. Ежедневна практика е земеделските стопани да оцеляват заедно с хищниците. На есенната национална изложба на каракачански кучета се запознаваме с Йордан Станкев от село Големо село, Дупнишко. На времето той се е занимавал с животновъдство. Днес отглежда каракачански кучета. Има 2 мъжки и 8 женски. Твърди, че породата му е любима, защото е българска. На времето си гледахме овце. Докато беше жив баща ми, овце гледахме и оттам наши кучета и от тогава просто ми е любима порода. Не, че и уважавам, понеже е българска най-вече. Затова могъл съм да кавказци, азиатци, какви всички породи съм могъл да отглеждам, обаче не да прозвучи така националистично, но просто си обичам родното. Това си е нашата порода и държим на нея. Приятели са ми давали кавказци, азиатци, средноазиатска овчарка става просто, кавказска овчарка, но това ми е. В периода на социалистическите кооперативни стопанства породата продължава успешно да се използва за охрана на стадата, но след ликвидацията на големите овцевъдни кооперативи през 1991 година и намаляване на поголовието у нас, нуждата от куче-пазач на стада не е толкова голяма. Ние от столетия сме отглеждали такива кучета. Аз последното куче, което ги изтребиха на времето, комунистите не знаеха какво представлява, какво национално богатство е кучето, нашето българското куче, и ги требеха на всеобщо основание. По каква причина, знае се по каква причина и така нататък. И последното куче, което помня, знам, че го беха застреляли, защото деда ми да го спаси, имаше там птицеферма на края на селото и го беше откарал на фермата с надеждата да оцелее кучето. Там го беха намерили и там го беха застреляли. Есенната национална изложба на каракачански кучета у нас е традиционна. Акцент тази година бяха така наречените работни кучета, които се използват за охрана в среда с висока концентрация на хищници. Типичността на породата е един от най-важните критерии, по които експертите зооинженери оценяват кучетата. Те са разпределени по класове в различни възрастови категории, в мъжки и женски групи. Гледа се глава, тип за хапка, движение, поведение в ринг, въобще всички характерни особености за породата. През 90-те години на 20 век отделни любители осъзнават критичното състояние на породата и започват целенасочено да издирват качествени екземпляри и да ги развъждат. Това е повратна точка, след която постепенно интересът към породата започва да се възражда.